В това поле, край средецкото село Дебелт, е открит най-ранният некропол в римската колония Делтум. Обектът попада в територията на частна фирма, която финансира разкопките. С проучванията тук започна реално и сезонът в Националния археологически резерват Делтум, който тази година закъсня по обективни причини. Но за сметка на това даде добри резултати. Намираме се на южния некропол на римската колония Делтум. Тази година завод Алтест решиха да разширят своята инвестиционна инициатива за изграждане на ново хале, което наложи спешно да започнем спасителни разкопки на южния некропол. Този некропол е локализиран през 2013 година и тази година всъщност ние продължаваме проучванията в северната зона на некропола. Разкрихме 120 погребения, които са изключително интересни за нас, защото те представят две епохи. Едната е римската, втората е средновековната, византийската епоха. Разкопани са 5 гроба средновековни от 9 век. 9-10 може би нямаме монети и не могат да бъдат коректно датирани, но определено са християнски погребения. Още през 2017 година ние бяхме проучили един доста голям участък със средновековни гробове, които са свързани с близката средновековна крепост, която се намира в западно от некропола. След като България завзема тази територия по времето на Крум през началото на 9 век, реалната граница между България и Византия е река Средецка. Еркисията се изгражда като един отбранителен вал. Върху територията на римската колония Делутум се изгражда средновековен български гарнизон, а южно от него, в византийския гарнизон, изграден през 6 век, се настанява византийския град. В близост на територията на днешния Промет е ситуирана средновековната митница. И всъщност този средновековен некропол е свързан с жителите на средновековния град и обитателите на средновековната митница, църква, които са на територията на Промет. Разкритите през този сезон над 120 гроба са предимно от края на 1 век до първата половина на 3 век след Христа. Некрополът обаче е бил използван и в средните векове. Общо погребенията на това място, които са проучени през годините, са 386, като южният некропол на колонията е известен на археолозите от 2013 година. През този сезон са открити първите цистови гробове, каквито досега не са намирани тук. Наблюдаваме изключително интересни в социално отношение погребения, защото имаме хора, които са с по-ниски позиции в социалния живот на колонията, хора с по-големи социални възможности, като тези цистови гробове, например, защото се изискват средства да се изгради един такъв цистов гроб, а пък и тази година за първи път разкриваме цистове погребения. Обикновено ямите са обикновени ями, едностъпални ями, имаме тропополагания, имаме кремации. Той дава много информация по отношение на начина на живот, на заболяванията. Прави впечатление, че в този период, 2-ри, 3-ти, началото на 3-ти век, в колонията е имало болни от проказа, имало е болни от сифилис. Съответно, храната, която те са консумирали. Очакваме антропологически анализ на нашата антроположка Виктория Русева и така личните вещи, до които се докосваме, това са предимно обици, пръстени,
керамични съдове. Тази година преобладават стъклените съдове, което също показва така елемент на по-висок социален статус на притежателите на подобни лични вещи, бижутерни кутийки, които се слагат в гробовете, и по-споменалните практики при посещение на гроба, съответно близките остават различни съдове за починалите. Имаме открита една изключително интересна стригила. Тя е за почистване на тялото по време на къпане. Стригилата е с изображение на риби, делфини, които са свързани с култа на Аполон. И така, доста интересни вещи, които ние ще представим в експозицията на музейния комплекс Делото. С какво се отличават цистовете гробове от останалите? Цистовете гробове се отличават с това, че те са изградени от монолитни каменни плочи, в които се поставя мъртвия, и са запечатани отгоре също с тези монолитни каменни плочи. Специално тези гробове, както виждате този гроб, за да се потегнат хубаво плочите, защото става въпрос за черноземи при дъждове, той може сам по себе си да поддаде. Захванати са с скоби, запоени с олово, за да изглежда добре организиран самия гроб. И отгоре имаме капак. Имаме и един гроб, който открихме през 2013 година. Той е капак с акротерии върху вкопан в материка, в материковата скала гробно съоръжение, и самия капак е изключително интересен, но за съжаление въпросният гроб беше ограбен още в древността, тъй като иманярството все пак е един занаят, който има доста древни корени и стои доста древно в традициите. Това са така по-впечатляващите. Имаме гроб, в който имаме военно снаряжение. Вероятно става въпрос за един от ветераните, който си е пазил бойното снаряжение, пожелал да бъде погребан с снаряжението си. Запазено е умбото от щита, който е носил, както и меча. В този гроб беше интересно, че намери черупки от орехи, от лешници, които са сложени като гробни дарове на мъртвия при отплуването. При всички, почти всички римски гробове имаме и поставянето на монета, дали е в устата, дали е в областта на гърдите, така наречения харонов обол, мъртвия, пътувайки за царството на Хадес, да може да плати на лоткаря да го преведе до царството на Хадес. Нали, този ритуал е така сериозно спазван в тези първи векове на колонията. Тук мъж ли е бил погребан? Да, в този гроб имаме мъж погребан. Той беше погребан с една стригила за почистване на тялото, желязна, и с един керамичен съд. Докато в другия цистов гроб, тъй като плочите са се размърдали, нямат запойка с лястовича опашка, и там мъртвия беше преплеснат към една от плочите, но изключително богат гроб с четири стъклени съда, от които трите са балсамари, четвъртият е много натрошен и в момента обработваме стъклото. Вероятно става въпрос за стъклена купа, с която е погребана дамата. Както знаем, балсамариите са ползвани за благовония и различни течности с извлеци от растения, които те са използвали. Но от него са останали двете плочи, тъй като едната сме изкарали. Тя също може да се види. Но най-вероятно тук ще бъде изградено едно хале, след като цялостно проучим некропола. Имаме
още доста работа по него. До тук сте проучили, казахте колко... 386 гроба са проучени до сега, от които 124 са проучени през този летен археологически сезон. Какво става с костите, които откривате? Костите ги съхраняваме в Националната банка по антропология. Имаме там специално депо, след като се направи пълно антропологическо изследване, и след това при различни кампании, които се правят във връзка с генофонда на тези земи, балканските или българските, независимо. Наскоро имаше такава кампания. Съответно, този костен материал се използва. Макар разкопките на некропола да са приключили официално още в началото на септември, при наличие на време и финансова възможност, те могат да бъдат подновени и през ноември или декември.